Здравейте, аз съм Благодарят и сега ще играя Team Fortress в един BG сервер и ако се чуете не е премиум. Така че да започваме. Така. Тук видяхме да се покрадва. Мри да. Добре. Така, това ми беше първият кил. Тук дясно крайни от мене показват резултатите. И още един лесен кил. Не че толкова лесен ден, но пак. Взех. По-ясно нападна. Не, това е само с такива почнати моби. Трябва да се падна чуть не. Трябва да се оглеждам. Тук едва ще има нещо. Тук също ще има нещо. Пак този. Трябва да се падат на него. Не то на свинга. Той само така хвърля. Не се стига. Той иска да тронга така. Но не това. Малко спускам. Така ме бият на два удара. Не разбирам. Да. Така че трябва да се стегнем малко. Сега бърк тук. Това мога да видя. Браво на мен. Емре. Как така? Ей, гати? Това как не мре, бе? Това колко кила има? 8 кила. Това май има 8 кила. Ей, гати. Ето, сега се качи на куличката. И там сега ще се стреля на малко. Не виждам един от нашите се качват надолу. Така че ево. Ето тук малко паркур става. Долу не става. Но трябва да се скрием по някакъв начин. Ние, щом сме червените, трябва да пазиме тези червените ресурни лампи. И като ги преземем всичките. Добре, убиха, но взех кил. Топъл късата. Умря най-сетне. Гати. Няма супер. Стоп тук. Да, той ме уби, обаче в същото време се живих. И последния.
Но аз съм зайчето и те ме бият. А не, това как му би? Защото... А, така. Нека мре. Да. Но всеки път не става. Но нека си метна стрели толкова. Къде му убива? Топък в нашата база. Той какво прави това, аз знам. Кто само му убива, бе? Ти. Ама съм с голен броня. Абе, така ме той ме убива, бе. Аз съм на пълна кръв и той ме убива. Това. Тук, бе. Ето тук, манго. Това как мога да взема. Не. То тук бега. То спочва тук. Не. И да. Нещо не го убих. Нека дори от нашите има 23 кило. Аз имам само 8. Да. Моят. Продължава да стане. Притиснахме мушка. Убиха един. Но да, аз убих някакъв и някакъв топ 15 ме уби. Все пак го взех. Ние кой трябва да свършим, не знам. Пак го убих. Този го убих. Това голямо меле има, ще умра. Да. Умрях, но съм вече с 16 кила. Което ме изравнява. Играта ще свърши след 3, 2, 1. Да. И